Здравейте! Днешният видеоурок по физика и астрономия е за Земята и Луната. И така, Луната е единственият естествен спътник на Земята. Фигурка 1. Ето я тук. Спътникова снимка на Земята и Луната. Когато гледаме Луната, ни се струва, че тя има почти същите размери като Слънцето. Това е така, защото тя е много по-близо до Земята, отколкото е Слънцето. Луната свети по-слабо от Слънцето, защото само отразява неговата светлина. Тоест Луната не излъчва светлина. Така. Лунният диаметър е около 4 пъти по-малък от Земята, а Земята е около 100 пъти по-малка от Слънцето. Луната е безводна, безлюдна и няма атмосфера. За пръв път с телескоп е наблюдавана през 1608 година от италианският астроном Галилео Галилей. Той открива, че тя има неравна повърхност. Повърхността на Луната е покрита със слой от прах и много кратери, длъбнатини, които са запазили вода, които са запазили вида си в продължение на милиони години. Фигура 2. Сега, първо, кратерите са направени от падащи обекти на Луната, които се удрят в повърхността, а те не се променят с годините, защото на Луната няма геологична активност. Тоест не се местят плочи, не се мести нищо и каквото оставите там, то остава там, тъй като също няма и вятър. Прахът просто се наслагва. Така. Също, не знам дали тук, хайде накрая ще кажем за как се е формирала Луната. Сега ще продължим с движенията на Луната като първа точка. Луната извършва два вида движения. Орбитално движение, обикаляне около Земята и въртене около оста си, завъртане около себе си. Времето, за което Луната се завърта около себе си, е равно на времето за една пълна обиколка около Земята. Затова ние винаги виждаме само едната страна на Луната, а другата е скрита за нас. Тоест, ако си го представим, Луната все едно винаги гледа към Земята. Тя винаги гледа към Земята. И така се върти. И едната и страна е винаги към Земята. Затова имаме една тъмна страна на Луната, която е много малко изследвана, тъй като там обикновено няма светлина. Всъщност има, когато се завърти към Слънцето. Нали? Добре, Луната непрекъснато променя видимата си форма. Видимата си форма, т.е. става по-голяма или по-малка. Понякога не се струва по-голяма, понякога не се струва по-малка. Поради въртенето на Луната около Земята, тя се намира на различни места спрямо Слънцето и от това зависи каква част от осветената й половина е видима за нас. Има ли са предвид сърпа? Добре. Видимата форма на Луната наричаме фаза. Фигура 3. Фигура 3. Ето ги фазите. Ето гледаме тук. В дясно лунните фази. Имаме фази, когато леко покрита от Слънцето, така като сърп се вижда, и пълнолуние, новолуние и така нататък. Да се върнем. При новолуние към нас е обърната тъмната половина на Луната. При пълнолуние виждаме цялата й осветена половина. Двете междинни фази наричаме първи и последни четвърти. Първа и последна четвърт. Фигура 4. Айде да видим фигура 4. Образуване на различните фази на Луната. Сега, значи, на тази фигурка, ето ги слънчевите лъчи. Слънчевите лъчи са от тук.
Когато Луната е застанала на пътя на Слънцето, ние не я виждаме. Защото тя може да се види, но ще се види, че е в сянка. След това, когато леко се отдалечава, виждаме половината, тъй като само половината повърхност е осветена от Слънцето. И в фазата, когато е зад Земята и когато не са на една ос, тъй като ако са на една ос, Земята ще закрие Луната, но тъй като тя е леко настрани, виждаме пълнолунието. Периодът между две едноименни лунни фази е 29 дни и 12 часа. Това време наричаме лунен месец. Така. И да продължим с следваща точка. Лунни затъмнения. Затъмненията на Луната се дължат на движенията на Земята и Луната спрямо Слънцето. Те се получават, когато Земята, Луната и Слънцето се подредят на една линия. Когато Земята е между Слънцето и Луната, земната сянка пада върху Луната и я закрива за известно време. Тогава настъпва лунно затъмнение. Фигура 5А. Да видим фигура 5А. Ето виждаме слънчевите лъчи падат и така отразяват се насам. Тоест, и Луната остава в сянка. Добре. Като наблюдавал лунните затъмнения, Питагор, древногръцки математик и философ 500 години преди новата ера, стигнал до извода, че Земята е кълбо, защото има кръгла сянка. Но кой му е повярвал тогава, не се знае. И така, фигурката А, лунно затъмнение, Б, слънчево затъмнение. Което е следваща точка, е слънчеви затъмнения. Когато Луната е между Слънцето и Земята, лунната сянка преминава по земната повърхност и закрива Слънцето. Тогава настъпва пък слънчево затъмнение. И ще се върна на фигура 5, където гледаме слънчевото затъмнение. Така, ето ги лъчите на Слънцето и сянката, която тя хвърля на определено място на Земята. Тук в центъра имаме пълно лунно, а отстрани имаме частично лунно затъмнение. Така. Интересинг. Времетраенето на слънчевото затъмнение е няколко минути. Това е времето необходимо на Луната видимо да премине през слънчевия диск. Фигура 6. Гледаме фигура 6. Фази на слънчево затъмнение. Така. Пълно и така. Продължаваме. Тъй като видимите размери на Слънцето и Луната са еднакви, тя може да закрие изцяло Слънцето и да виждаме само светещата му корона. За дадено място на Земята слънчевото затъмнение е рядко явление. От наблюденията на слънчево затъмнение се получават данни за най-външния слой на Слънцето – слънчевата корона. Я да видим тук обаче, внимавайте, никога не гледайте Слънцето без специални предназначени очила, защото може необратимо да увредите зрението си. На времето ги гледахме с маските за заваряване. Тоест, ако имате маска за заваряване, мисля, че е безопасно да се гледа към Слънцето. Но пак трябва да питате учителят по физика. И да видим кое беше най-важното от този урок. Първо, смяната на лунните фази се наблюдава поради движението на Луната около Земята. Второ, лунно затъмнение има, когато Луната попада в сянката на Земята, а слънчево затъмнение има, когато част от земната повърхност попада в сянката на Луната. Така, лунни фази, лунно затъмнение, слънчево затъмнение. И сега някои въпроси в час
за да уплътним времето за урок по физика. Първи въпрос. Колко е времето между две еднакви фази на Луната? Сега той го имаше някъде назад. Втори въпрос. Колко е времето между новолунието и пълнолунието? Трети въпрос или задачка. Нарисувайте Луната в първата и четвърт. И четвърти въпрос. Може ли да настъпи слънчево затъмнение по време на пълнолуние? Обяснете отговора си. И тук трябва да се мисли. И някои любопитни факти. Ще сравним три небесни тела. Слънцето, Земята и Луната. Като ще им сравним диаметъра. Диаметър на Слънцето. 1 милион и 400 хиляди приблизително километра. Диаметър на Земята приблизително 13 000 км и диаметър на Луната приблизително 3500 км. Ето е Луната. И остана един домашен експеримент. Наблюдавайте Луната няколко последователни вечери по едно и също време. На едно и също място ли се намира тя? Нарисувайте видимите форми на Луната. Сега, това е нещо, което аз пък без да искам си експериментирам и работата е много странна. Всъщност Луната въобще не е на едно и също място. Понякога е приблизително на едно и също, обаче на мен ми се струва, че понякога много се размества тая Луна. Затова, който направи експеримента, да сподели. Това е урокът за днес. Надявам се, че съм бил полезен и до нови срещи!